Да, и така, табелки. Тук сме с духовете. Какво да взема, бе? Взимам Ghost Orb и MF, да. Хващам го този път. Мое. М, Аз го фащам. О, Мое. не, защо тази страшна къща? Миналия път бяхме тук, бе. Верно ли? Забравих. Да, бе. Тя не е толкова страшна. Така. Където и да си, появи се. С какво да търся? Ще търси MF. Ти врати, не моля са по-страшни, бе. Според мен е при Няма колата. нищо. По-скоро не е Поред при мен е колата. долу в мазето. Да, бе, там не влизам. Някой се абонира. Браво, табелки. Браво, браво. Продължаваме напред. Получаваме известие, няма проблем. Продължавам. Така. Донеси камерата, го снима това. А? Донеси камерата, го снима това. Има сатанински ритуал на земята. Някой се абонира. Благодаря много за абонамента. Вие сте най-добрите. Благодаря, няма проблем, няма проблем. Желаваме Господ здраве да видим. Елате на моя страни са Ти абонирани. се абонира? Не. Аз лова да Не, говоря. не, няма да се абонират за знам. Да. И аз лова. Къде? Какво? Да, картата, камерата. За хората от YouTube абонирай се и вие. Какъв е това? Брат, тук EMF няма никъде. Има само лопата. Не знам какво се случва. Че... Айде, 18-тия последовател, добре дошъл. О, камерата. Взимам я. Чай си изключим звука от телефон. Така, професионален съм. Качвам се нагоре. Къде чай, бе, го... ще Къде го- трябва... Къде е този станиски тако? Надолу. Чай, че във Ghost Orb. Не, махни това, бе. Имаш. Имаш някакви подозрения, че има... Какво? Втори човек ми гледа стрим. Браво. Имаш ли... Гледай всяко стъп. Опа! Напред и нагоре табелки. Мъче. Ох, О, кост! Загаси ми лампата. Майко, аз съм най-добрия. Добре, в туалетната ли? Яйца ли прави това? Къде? Не е тук. Търса дух. Ма няма Ghost Orb Добре, никъде. търси с CMF. До сега търсих си EMF. EMF. Сега почнах с Ghost Orb. Ма загаси ми Сега, ако лампана, бе. намеря EMF, брат. А не си EMF, а с такова. Ма да, тесно, до сега търсих си EMF-а. Това, че съм минал от Ако някъде един намеря път. EMF. Това, че съм минал някъде един път, означава, че мога да няма пак. Някъде да спавне. Добре, търси. Търса с Ghost Orb, чакай. Не си професионален. Ако и двама търся с EMF, няма смисъл. Един човек се абонира за канала и той изчезна и той, бе. Няма проблем. Ти го прогони нормално. Ти си го прогонил, бе. Ти каза да дойде на твой стрим. Чакай дали е на моя стрим. Ужас. Сега, ако получиш абонат, Не на моя стрим. Ужас. много лошо. Избяга един човек, бе, можеш и на твой стрим да дойде. Брат, тук няма никъде иеме, бе. Така. Няма и никъде Ghost Orb, което е странно. Лошо. Дай надолу. Къде надолу? Да сега бях там. Аз не. Мале, сега ако намеря EMF. Майко, как ще те каври? Аз бях с Ghost Orb долу. Спорно в кухнята си прави яйца. Някъде в кухнята. В кухнята казвам ти. Или прекъш. Да, в колата е колата. Не там. Много и тук Почвам доста. търса и EMF пак. Къде си, бе? То дух май няма дух, така ще десиха. Да, явно фалшива тревога. Фалшива тръба е. Или в туалетната. Не в туалетната. Но не с това за отпечатъци да ми.
Искаш да го предизвикам да ти излезе. Те мога да играем Майнкрафт на компютъра, че. Това не е сериозно, брат. Какво бе? Страшно ми. Пак ли бе? О, не. Мисля, че е заради стрим. Пъкнаха ме. Антон. Какво нещастие? Тогава ще трябва да върши играта сам. Идвам на твоя стрим. Елай гледай. Професионален ловач на духове. Ghostbusters 2. Много ги мога. Добре, това не е сериозно. Никъде няма нищо. Аз мисля, че трябва да се тръгваш. А? Мисля, че трябва да се тръгваш. Не. Че... Намирам го набързо. Затварям вратите. Затварям и това. Ти снима ли го е толкова? Кое? Всичко съм снимал, да. Трябва да си взема и третия монитор. Така. Стрима спря. Кой? Казах ти, че е заради стрима. Моя. Така. Къде Няма има да пускам стрим. Ghost Orb? Тук ли имаше Ghost Orb или? Привидявай се. Нямаше никъде. Ба, да не е тук в началото. Някак. Добре. Аз търсих. Чай чух, че ни... То хвърляш. Ай, Анатолий, като си мъж, давай сам. Ай. Не искам. Размислих. Не бе, аре. Не, размислих, трябва си. Май тази работа. Ето е, брат, казах, че в шивната... Това го снимах. Така. Ако има дух, да се появи веднага. Призоваш го с CMF, пале. Според мен трябва да си говоря с него. Да. Ай, давай. Мъж Чай, си. ще правя си говоря с него. Искам да гледам. Да. С кое се говори? Е това. Така, това не е това взимам. Ява. Това май вече знам какво е. Това е Poltergeist. Хвърля неща, но не ме напада. Ай, давай. Искам да Hello, рискуваш, ако... is there a ghost in this house? Сега ако се агресира, значи... Where are you? Show yourself. How old are you? This is Poltergeist. Is there a ghost in this house? What is your name? Печо. Петя. Да. Where are you? Печо. Which is your favorite room? Печо. Show yourself. Печо. How old are you? Печо. Направиш ли? Show yourself. Какво му беше името на това? Печо. Where are you? Печо. Which is your favorite room? Така моля да не му направя. Опитам се да лова духове. Ghostbusters. Are you in this room? How old are you? Are you a boy? Are you a girl? Тук има дъх. Донеси термометър. Това видях. Тин за дъх. Така да за термометър. За дъх. Брат, ако искаш ела на мара да не чуем малко. Чух дъх. Чух го. Я го чух. Така. И аз ще почна игра на фазмофобия сам. Така, Ти не искаш да играеш с мен. Аз искам ти левкаш. Без да искам. Така, лова този дух. Poltergeist, разбира се. Добре, искам да го долеща Чай, Poltergeist. да дали има температура. Добре, виж какво трябва за Poltergeist и после се концентрира върху тези неща.
Is there a ghost in this house? Мак Дай пак. се насера. Дай пак. Where are you? Трой долу в назад. Да бе, ти прой долу в мазата. Чай, че Бе, пада, нали си пада, бе? пада, пада. Пада, сега ще се вдигне. Не го е. Пада. Има температури. Дали? Ти май гледаш Да. малко с... Така. Има температура. Не е по-интересно. Мамка му. Живота е труден. Да, искам да гледам. Според мен няма Spirit Box. Да, бе, я пробай пак. Чай ще видя Малко за маза. отпечата си. Няма никаква маза, бе. Трябва да говориш с това, бе. Пробай с другото. Това дето... Маха шумовете. Той не иска да те гоня, бе. Така, чай да видя дали остава отпечата си. Тук ли Ще видях затваря нещо? всеки път. Ще затваря всеки път вратата в входната. Не знам. Ти си се побъркал. Проблем. Писава. Брат, като ми говориш каса за такова... С малко забавяне, ма такова ще направиш още повече. Така, EMF може да е. Ултравиолет може да е. Прожектор не може да е. Добре, пусни ми стрим от тебе, защото да гледам, защото я се дразна така, като те гледам се забавям. Не мога сега, чакай, гледай. Няма, бе. Той е 2 секунди, брат. Добре, искам да си хвърлиш фенерчето. След 3, 2, 1. Добре, имам много малко. Нямам думи. Влизам. То трябва да откриеш. Не знам. Има температури, има писане, вижда за главосторове. Горе. А, не, това не. Така. Къде си, бе? Айде, бе, дай ми Ghost моля те. Не, бе, няма, толкова е в една стая, няма как да търсиш други. Той не те е хънтнал, че да докосне някъде. Чай. Това е Може ли да е... най-бързият дух. Дори не, постпрожектор. Ултравиолет няма не е. Това бе, пробай дот с прожектора. Той не може, не ми дава нищо като е с него. Така. Ще пробвам си го разбрат ми. Ама пробай с това другото. Трябваше да оставя камера за гледане за такова. Гостърво. Те главосторовете са бързи толкова. С кое да говоря? С... Ще ти кажа да вземеш онова да изчиства звука, да чуеш по-добре, ама айде. Is there a ghost in this house? Така. Is there a ghost in this house? Show yourself. Please. Или не дай. Аз не бих се показвал никога. Where are you? Which is your favorite room? Show yourself. Talk to me. Talk to me, бе, бич. Мокни, направиш му така. Кой да мокне, бе? Това, бе. Не е това. Spirit Box. Така. Няма как да има отпечатъци, като той не те е подгонил, бе. Абе, трябва да съм сигурен. Добре, за какво да видя сега? Така че я си отбележа, че не е Spirit Box, поне така си мисля. EMF-а трябва да видя, бе. Къде ми е EMF-а? Аз имам един. Аз го фърлих някъде. Не. Ето го. Виж там на стълбищата. Ето го. Така. Къде е? Мамко ка се разхвърля тук.
Има ли EMF, бе? Поред мен може и да е в коридора, защото там видях дъх преди малко. Добре, що просто не мъкваш понякога, обясни. Ето, ето. Хънтва, хънтва, хънтва. Където са акцията, бе, никой. Мамка му. Как така, бе? Добре, трябваше... Не можа ли да мукнеш, примерно? Не можа нищо да свърши, човек.